Хора сме, нека доброто ни да сториме. Не престуваме, не се налудуваме. Ето ме готова да сгреша, само ме обича. Няма се спец, няма се губи. Правя се казане на нощата, кабе. Мразя те, обичам те. Нощи 7 дни, ей сърцете. Нощи 7 дни, ей сърцете. Вместо устните, очите ще говорят фингарела. Грях ли е 14 потенциални хита на аудиокасета? На легендата Кондио. Класика, актуални. Новия албум на сръбската легенда Драган Колич Кеб.